Какво става? За какво си ме вика? Чай ще така. Обличи. Айде. Що? Айде, не се прави, айде. Какъв зорбе? Връщаме се назад. Към корените. Да не казах, че ще спря. Айде. Айде, мъж. Кука, после искам да ми събереш останалите от гвардията. Те за да се грехи. Чакай, за Джими. Какво става? Иска да се откаже от нас. Довърши го. Забрах ви, за да видя дали всички сте на лице. Двама от вас е липсват. Ако някой може да ми каже къде са. Кука. Косалис и Спасителя имат таква работа. Между вас има двама нови, които трябва да се запознаят. Здрасти, аз съм Стефан Николов. Ти как се казваш? Как? Ще си кажеш ли името? Почвам да се нерва, ти казвам. Ще си кажеш името или не? Какво става? Абе, то попълник не ще да си каже името, бе, човек. Той не може да говори. Я отдера знам. Мислих, че се е бала с мен и ми се подигра нещо. Ще му смена фасона. Не. Казва се Тихомир. Добър е в близкия бой. Добре, бе, къде ги намериш тия мотивафли, бе, човек? В магазина от всичко по левче. Колко те го запозна? Добре. Нямам какво да кажа. Добре, да, как се запозна с тях? Те двамата са много надежни. Добре, какво казваш? Искам да отидеш до нас и да ми вземеш бухалката. За всеки случай. Това ли са хората? Да, бе, един е Шумен Андонов. Търси, брат! А другият е Тихомира. Окей. В принцип много се бива. Аз ще предсъмвам. Ще станат. Айде, момчета. Добре дошли в Шестоманска гвардия. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. Кажете се, какво е станало? Разхождал се и някакъв почнал му се дърви и го удари. Просто така. Да, бил е с приятелката си. А той, дето те ударил, казва ли нещо? Примерно, как се казва или... Не каза и бе, каза, че групата му така крипторите. Крипторите? Да. Не съм ги чул. А нещо друго, кой ги води? Колкото чух, каза се, че шефа им е Дуайт. Не му е истинското име, ме така чух. Дуайт. Да. Боже. Рико, добре ли си, бе? Рико? Да, добре съм. Абе, аз друго виждам. Мани, остави се на това. Искам да вземеш Джими и Бранимир и да отидете да проследите Мандибул. Що? Просто го направи. Окей? Какво мислите? Какво трябва да мислим? Дали ще има бой? Не знам, може би. О, искам бой. Знам за теб. Ей, аз само казвам. Стига, че вече ме боли главата от теб. Пи апче. Не, просто спри да дуднеш. Защо тега сега? Защото гостът е като стара доскорезница, намазана със сода за хляб. И вие са като малките деца. Той започна. Ама верно, искам да биеме. Абе, това не е ли Мандибула? Да, той е. Отивам. Де, седи си на газа сега. Що?
Да кажем първо на Рико и той ще прецени. Моята версия повече ми харесва. Добре де, нека му кажем. Рико, виждам Мандибо. Къде е? Седи на една пейка. Сам ли? Вижда ли ви? Не. Ама какво да прави? Бранко иска да го бие. Мани го, Бранко. Искам да проследите Мандибо. Добре. А новата група? За това ми трябва групаря. Просто го проследете, другото е моя работа. Здравей, стари приятелю. Помниш ли това място? Дървиш се! На колене! На колене! Парад! Свободен си. Джими, ти ще останеш. Остави. Стефан, свободен си. Слушай сега, имам предложение към теб. Тъй като има една нова група, която се прави нещо повече от нас, предлагам от теб хора, от нас защита. Съгласен? Да. Ставай. Води го към сградата. Нека чуем плана. Нямам достатъчно хора, но с това помощ ще имам. С колко разполагаш? Тренираните са ми 7 човека. Другите знаят само основни неща. Ти колко имаш? Не е много, но ще свърши работа. Кога ще се бием? Има време. Дева. Слушайте сега, аз имам малко работа и ще бегам. Вие се опознайте. Аз съм Бенито Антидо. Аз пък искам да се бием. Good. Какво става с новата група, бе? Не знам. Слушай, Дуайт, забеляза с Рико до един блок. Бил е с 6 човека. Вероятно се готви за теб. Рико. Да събера ли нашите хора? Не. Не. Нека се готви за един стар приятел. Абе, да питам. Кажи, брат, Чуя се. ако е пак за бой, ще те еба. Не, друго е сега. Па е. Защо Рико трябва да ни каза какво да правим? Па за него гласуваха всички. Да, що? Защото така, какво ти ли искаш? Не, просто питам. Повече му се довериха на него, защото е бил като нещо във военно. Военно? Да, чакай, има снимка от края на обучението му, ето. Баго. И какво са го учили там? Предимно хватки, стрелба, разглобяване, изглобяване на оръжия, стратегии, манипулация на врага и други, брат. Манипулация на врага? От теб хора, от нас защита. Да, що? Абе, сетих се нещо. Пичове, Да. кога ще се бием? Ти пак ли почваш, бе, брат? Здравей, Мартин. Всичко помети маргарин. Какво става? Нищо при теб. И при мен нищо. Абе, да те питам. Онова лято. Онзи случай. Ти каза, че ще отидеш в онази сграда. Но не дойде. Да. Дали се разделихме горе на дигата? Тръгваш ли? Ти до вас. Айде, аз отим само. И аз гледах да стигна по-бързо до тебе и, нали знаеш, човек като бърза все лошо го достига. Какво имаш предвид? Спрех се почуем.
че някой тича зад мене. И докато се обърна, усетих бухалката в главата си. Явно съм припаднал, защото като се събудих, нямаше никой покрай мене и беше станало много късно. Аз тръгнах към сградата, ама вече беше късно. Нямаше никой. Само една луква кръв, сигурно от тебе. От мене ударих мандибула. Абе, ти не си в депресия, гледам без бухалка си днеска. Не, просто съм остал в нас да си почива. Изморила се? Да, последно време само срещи си идиоти. Да те питам нещо. Кажи? Какво става с Барбара? Какво да става? 2 седмици след като се прибрахме оттам, се събудих и нея нямаше. Имаше само едно писмо. На него пишеше, дано никога повече не се видим. И ми беше взела 700 лева от спестените пари. Абсолютно. Ама аз съм си вина. Грешката ми беше, че и дадох втори шанс. След това, което направих първи път. Колко време не сте се виждали? От 8 месеца. 8 месеца не е малко. Не. Добре, братаре, аз ще тръгвам, че има работа. Добре, брата. Ай, гледаме се. Гледаме се. И какво точно? Не може да говориш. И защо? Какво стана? Катастрофа? Бас. Искам да се биеме вече. Аз и ти. Остави го на мен. Прави котката. Двайт ли те праща? Не, майка ти. Аре, хуя ме някъде друга, че тук ми писна. Брат, чули, че вчера Бранко се е бил с котката? Не, ама като не знам, Бранко е. Нормално. Добре, май сте си гледал тази GSM-ка, бе, брат. Брат, нещо много забиете. Уеба майка. Какво направи, бе? Покойно, бе, не сеш покой. Парабол. Парабол, бе, трябваше ли го троши така, бе, брат? То дали трябваше, бе, трябваше. Хубаво, бе. О, брат, как е? Хватай дева, я ти припочу. Ами не знам за четането. Добре, бе, ама кога ще го направим и как? Не знам, според теб дали ще стане? Добре, казах се. А се видим после. Добре, брат, с кога ще го направим? Дева, това булбон сме, дева. Дева, бе, брат, я дейте, бе, Сега да губли, бе! Не!
Спортивен сколдел! Не! Мака! Пак! Не! Останете ме! Стига! Какво правите ме? Останете ме! Кои сте вие, бе? Какво искате от мене, бе? Стига, бе! Останете ме! Останете ме! Не сте вие, бе! Какво желаете? Мисля, че знаеш информация, дойте къде, бе? Какво? Абе не се прави, че не ме избереш! Че да ми не Абе казахте ли се прави, че не ме разбираш, като ти говори, бе? Хора, не ви разбирам. За какво говорите? Нищо не съм направил. Момчета, ще викна брата на Дуейт и ще стане много лошо. Ау. Брат, вчера ме отвлякоха едни шестоманци. Защо така? Защото той е разбрал за брат ти Дуейт, че иска да се видят да уредят ни стари сметки. Ей, това брат ми още ме ли за нещо преди 10 години? Не знам, но му кажи, че ме бяха отвлекли, човек. Май, къде да не се занимава, аз ще се оправя. Па ти си наш. Бай. Хубаво. Ай, чао. Чао ти. Рико, докъде докараме с тебе? От приятели стана врагове. Здравей! О, ти дойде. Нещо много печеска имаш. Давай, аресвай си. Аресвай ми, гледай ми брадичка си ми пущи. Какво знаеш ти? Но нещо много бързо ти разстела. Нали? Пущите на филм. Нещо такова. Брат, това беше много добра идея, че ще да махнем в колата. Я се обреди Рико да му кажеш какво стана вчера. А ти сега за какво ме? Чакай. Ще изчакам. Кажи. Какво? Брат, нищо не ти разбирам, просто дай телефона на Шумен. Брат, вчера влекохме педерас картицата. За какво, брат? Брат, искахме да вземем информация от него. То пазе, че ни започне с брата на Дуейт. Какъв то педерас? Добре, аз не бях дал такива заповеди. Добре, върни телефона на Тихомир. Брат, нати го. Добре, слушай сега, искам да фанеш, да направиш нещо полезно и да подготвиш шестоманците, ако случайно ми потребват. Брат, постигай този телефон! Ай, че го побежда работа!
Бе, брат! Брат, престани си ли гадиш? Остани да държиш като малко дете. Запомних набе. Да ти кажем, по-скоро да те питам колко са ти добрите бойци. Около 4 някъде. Добре, искам да подготвиш цялата ти група, ако ни потребват. Всичките? Да. А кой е Радо? Радо е по-големия брат на Дуайт. Ага. Да. Преди около 10 години някъде аз го застрелях случайно в окото с един пистолет, понеже си играхме. И затова той в момента няма око и явно вика брат си, за да си решава проблемите. Брат му е богаташ, между другото. Кога си направи косата, бе? Вчера си я направих. Между другото, ако го помниш, може. Вчера си направих косата, братане, и не съм сигурен, но мисля, че един от хората на Дуайт ме нападна и не можах да му видя лицето, беше с маска, което ме навежда на мисълта, че те са подготвени за нас, а ние за тях не сме. А ти преби ли го? Не, почерпи го кафе, братле. Естествено, че му отвърнах. Като заговорихме за черпи, не искаш и бира или нещо. Ето, освен бира, какво имаш? Вода. Те хванилото парчето на всякото, Събрах ви най-добрите. Слушай сега внимателно. От всички в целия град съм ви събрал най-добрите. Скоро трябва да се срещнем с един стар познат. Ще имаме една среща с един мой стар познат. И ми трябват само няколко подбрани хора от вас. С които ще трябва да се видим, да оправим едни стари сметки. Шумене, къде е брат? Брат ми има много важна работа. Няма къде да бъде. Ясно. Ще закъсняваш. Другите ще обяснат. Стефо, Бранимир къде е? Бранимир в момента е извън града и има някаква много важна работа. Ей да ти, майката къде се залепи мухата ти бас сега. Така, това ще бъде... Чета, имам само едно ще ви казвам. Ответе се за битка. Шестоманска гвардия. Заводно. Не забравяйте въдържа. Вие сте с един повече. Тука, спомни се. Сега вече сме равни. 6 срещу 6. Добре дошъл, Рико. Като гледам си довел и един от моите хора. Мандибула, за какво говори той? Мандибула май не ти е казал всичко, а? Мандибула, почва да говориш. Или ти прави още един белек от другата страна на лицето? Аз притежавах тихманците. Затова и така ги нарекох. Те бяха тихите ми хора в целия град. Какво? Ти какво си помисли? Че Мандибула ги е създал ли? Не. Той беше само пешка, която му отведе до теб. Но стига, аз съм говорил. Ще оставя той да ти каже. Аз бях принуден.
Добре. Виждам, че няма смел да ти кажа, затова можеше е честа. Заплаших Мандибова, че ако влезе в твоята група, ще отвлека сестра му. Барбара. Барбара няма брати или сестри. Дали бе? Казах на Мандибова, че ако напусне града, той и сестра му ще получат много пари. Що си мислиш, че Барбара си тръгна? Защото ти пука с какво занимаваш ли? Не, защото имаше избор. Да запази здравето си, това напрати, или да напуснат града и да получат много пари и нов живот. Това са глупости. Точно затова Барбара не беше щастлива, когато я спаси. Защото плана се провали. Глатна си езика, а? Споко, има и още. Вие знаете ли, че не е това създателя на гвардията? Велико, ще обясниш ли? Да, той е прав. Не аз създавах гвардията. Тогава кой? Не мога да кажа това нещо. Секретно. Аз бях един от шестимата, които бяха най-добри в гвардията. 6 човека създаваха гвардията, затова и така се нарича. Шестоманска гвардия. Аз бях един от най-добрите и получих мой собствен елек, на който получих собственото ми име, или по-скоро прякора. Браво! Много сърцераздирателно. Ясно. Тежките са. Да вършим работа. Какво е? Нали тук беше много умен, пък не видя истината пред очите. Аз поне имам очи, за разлика от брат ти. Брате! Извикайте ли нека? Полиция! Бегай! Студено, няма да умираш, глупарио! Няма да те погребеме! Няма да умираш, глупарио! Няма да те погребеме!
Ще се върна.